Това е камера 360 градусова от комплекта. Слага се тук по страничното огледало. Има магнит, има и двойно залепващо. За сега само ще я залепя с магнита. Ще ви покажа как да свалите панела на лявата врата на Volkswagen Touran. Почваме първо от тук. Този панел се дига. Тук има два винта, които държат панела. След като ги разводите тези два винта отгоре, има тук отдолу два винта с Т20 са. Един е от тая страна, Т20 и другия е тук от тая страна. И вече има щипки. Панел. Това панелче е на щипки също. Сваляме до него и огледалото се държи тук на два винта с Т50. Ето ги, единия. С магнит ще го извадя, да ни падне вътре. Да изключим и огледалото, ето го кабело. И по този начин може да свалите огледалото. Това е камера 360 градусова от комплекта. Слага се тук по страничното огледало. Има магнит, има и двойно залепващо. За сега само ще я залепя с магнита. После ще я лепим по-нататък. Сега само ще я сложим. Кабела ще влезе от тук на камерата, е така. За да мога да върна огледалото. С кабел отдолу. После ще го подлепя тук кабела да застане. Е, тази жица бялата съм е прекарал от тази дупка и излиза тук. Излиза точно до муфата. Сега трябва да мини през муфата, за да влезе в пето. От тук се натиска надолу и излиза. Така. И сега тук. Ето. Включваме двата кабела. Ще им сложим тиксо.
Пробих дупка тук, ето, една дупка съм пробил в муфата. Да вкарам и кабела от там, за да мога да го изкарам от тая страна. Той нещо тук трябва да се вкара вътре да стои. Така. Тук трябва да се изолира. Добре. Кабела излезе от тук. Отдолу през муфата направих дупка и сега тук имаме една тапа. Ето я. Кабела ще мине през нея. Добре сме. Карваме кабела през дупката. И най-накрая влиза в копето. Сега връщаме всичко по местата. Ще вържа тук всичките кабели от камерите, от микрофона и ще ги кача горе до мултимедията. Вкарах всички кабели от камерите, предна, задна, странични, под огледалата, които са. И сега ще тестваме. Включвам главния захранващ кабел. Хубаво го притискам тук. Това е кабела за 4 камери. По цветове. Ето ги. Сега да видим 360 функцията. Ето я. Задна, предна камера и тук отстрани са двете камери. От едната страна тук си слагам ръката под огледалото, ето едната камера. И там от другата страна, служи с другата страна. Ето и другата. Зависи как ще изберете. Давам на задна, включват се 4 камери, предната и двете странични. Това е. Това беше всичко, приятели. Инсталирахме 360 градуса камери на Volkswagen Touran. Ако ви е харесало видеото, може да ме последвате във Facebook на Стиван Auto или в моя YouTube канал. Благодаря ви, до скоро виждане.